Поста ютубъри, аз съм BG.Proto и днес ще ви науча как да създадете сървър на Майнкрафт. Първо трябва тук да запишете. Има много сайтове за Майнкрафт сървъри, но аз ползвам най-надежният Aternos. Той се пише така. .org. Пишете го и ето влизаме. После цъквате тук и тук ще ви излезе едно сигнал. След като сте се регистрирали, влезте си в електронната поща. Сега ще я напиша. Влизате си в електронната поща и там ще намерите едно съобщение. После с това съобщение, само да изчакате. Да го махнат, са реклами. Тук ще ви спадне едно съобщение и в него тук ще ви изпрати включите едно съобщение, където пише Aternos. Цъквате в него и после влизате в него и ще се озовете в Aternos. После ще сте регистриран. Цъквате на Create Server. Виждате нагласи. Тук пишете за колко играчи да бъде сървърът. Ако искате, не дейте да слагате в никаква причина whitelist player. Го сложете само ако знаете със сигурност колко играча. В момента колко играчи. Тоест, ако сте двама, ще го нагласите за двама, ако сте трима, за трима, ако сте петима, петима. Ако го нагласите за повече хора, тук в офлайн ще ви излезе едно нещо. Едно време, ако не влязат всички на 5-6 минути, сървъра ще се затвори. И така, аз съм само един играч. Ако имате премиум акаунт и искате да играете с него, ставате по премиум. Обаче, ако нямате премиум, цъкнете Kraken. Game Mode Survival, там със сигурност ще има команди. Нали знаете, ще има команди. Тук, за да аднете в някой в сървъра си, пишете op името на играча с командата. Тук си нагласите по избор или ако искате да е ванила или snapshot, аз много обичам ванилата, нагласите се на това, аз се нагласям на 1.9.2. И цъквате така и това е само когато ще опвате някой. И тук, ако вашите приятели ви предадат, може да напишете пардон, името ви. Още може, и след като сте готови с координатите, download, ако искате да пратите цялото място на ваш приятел и плод, това е да вкарате. Не знам за какво е плод, мисля, че да вкарате ту и да могат да влизат и други хора в сървъра. А пък, когато сте готови с координатите, цъкнете старт. И ще почне да ви акепнете. И ще почне да ви зарежда времето. И на всеки 5 минути, ако чуете някакво звуче, или тук станат на 3-2-1 минутки, цъквате yes, за да може да се рестартне. След като е готово, просто играте. Това беше всичко от мен. Аз бях The Pro Gamer. Ако ви харесало видеото, може да субскрайбнете и да дадете палец нагоре. Това беше всичко от мен и до скоро!